всеки изминал кръг Монтана затвърждава впечатлението, че е най-балансираният, да кажем и най-добрият отбор в групата. Важна победа за вас и то в ключов момент от развитието на есенния дял. Да, но в никакъв случай не трябва така да летим из облаците, защото да, убедително спечелихме също Царско село, но днеска този резултат малко залъгва, защото имахме такава периоди в матча, които Поморя имаха инициативата и можеше да не се стигне до този резултат, който се получи в края на матча, но така си много тежко пътуване вчера и така умората, която има в отбора, да, което има в отбора. Аз мисля, че момчета така изиграха един добър матч, но съм сигурен, че можем повече. Първа победа на чужд терен, което също много важно, с оглед така точките, които печелят нашите съперници. И така също ми хареса и играта и на Поморие, открит футбол. Търсаха така да се натиграват с футболни средства. Така, когато гледам такъв матч, ми е приятно да гледам без така наречените селски номера, без цигани. Играе са футбол и който е по-добър да спечели. Добро отношение между така ръководството и футболистите вътре на матча, добро ръководство на съдиите. Ми това е Б-група, така трябва да се играе. И не казвам сега от позицията, че съм победител и дори да бях загубил матча, пак ще ги кажа същите неща. И това е, продължаваме, защото така ни предстоят доста тежки матчове. И ЦСКА във вторник, Арда Кърджали приемаме в следващия кръг. Така че е хубаво, че отбора така набира скорост, набира увереност. Дано така това да надържи до края на месеца. Да, ще се понатрупа умора, несъмнено, но пък мисля, че сме добре подготвени да държим на този цикъл. Контролирахте обаче събитията през 90-те минути. Знаехте кога да смените темпото, кога да приспите, образно казано, съперника, кога да изригнете. Така станаха и головете. Това всичко говори за класа във вашия тим. Да, разбира се, добри футболисти. Всичко това, което го искаме да го правим в тренировките, те го показват. И затова казвам, че отбор е уверен от матч на матч, играем по-уверено. Това, което ни липсваше най-вече в гостуването, където също създавахме положение, но пък головете не стигаха да спечелим. Днеска го проведохме правилно матча, но казвам, че така напрежението взе връх, до някъде и терена така допринесе за така някои хаотични изритвания на топката. Но в крайна сметка сме победители и така трябва да съм доволен от играта на отбора, но аз винаги съм критичен, дори когато печеля. Предстои мач за купата с ЦСКА София, какви са очакванията ви там? Еми, какви са ми очакванията? Естествено, абсолютен фаворит е отбора на ЦСКА. За мен този мач, въпреки че така голямата цел на ЦСКА е да продължи напред, който да влезе да игра от нашия отбор, така ще се изразходва напълно, защото няма как да пести сили срещу ЦСКА, Левски или който да е отбор в А група. Така че очаквам матч с голямо напрежение, пред много публика и вече резултата ще го видим след края на матча. Но така мисля, че ще бъдем равностоен съперник на ЦСКА. Притеснявам единствено, че ще вложим много усилия, не предстои много тежък матч с Арда Кърджали за първенство. Хубаво е да се дават матчове от втора лига в телевизионен вариант, но пък телевизията си гледа нейната програма. Днес наистина футболистите бяха поставени на изпитание и се справиха. Това им прави чест. Ако почна да приказвам за часовете на телевизията и за тези прекъсвания, които ги имаме в нашето първенство, сега изчислявах, че 42 дни ние ще бъдем без футбол Б група, за нещо, което нито имаме национален състезател от Б група някой. Имахме 14 дни, сега пак 14 дни, ноември месец. Това са 42 дни, да, 42 дни без мачове, особено в Б група, където в Европа всички играят, но не знам защо при нас и ние почиваме, ние прекъсваме, губи се ритъм, темпо, средства, ако щете. Но това е положението, трябва да се оправяме. Клубовете нямат право на глас. Нямаме право на глас, за съжаление. Успех на Монтана напред.